Колко пъти си казвал: днес няма да викам, и само няколко часа по-късно отново си изгубил търпение. После идва тишината. Детето е разстроено, ти също. А в главата ти се върти само една мисъл. Защо пак се случи? Истината е, че повечето родители не викат, защото са лоши родители. Те викат, защото са уморени, защото са претоварени, защото нервната им система вече не издържа. Но ето добрата новина. Да останеш спокоен не е талант, не е въпрос на характер. Това е умение. И като всяко умение може да се научи. В това видео ще ти покажа 3 стратегии, които ще ти помогнат да прекъснеш порочния кръг на викането. Не обещавам, че никога повече няма да повишиш тон, но ти обещавам, че следващия път ще знаеш какво да направиш, преди гневът да вземе връх. Първо успокой емоцията, после поправяй поведението. Това е една от най-честите грешки. Детето казва: мразя те, а ние веднага отвръщаме: как смееш да ми говориш така? Но какво ще стане, ако за момент оставим думите на страна и погледнем чувството зад тях? Вместо веднага да спориш, поеми бавно въздух и спокойно кажи: виждам, че си много ядосан. Забележи, не оправдаваш грубото поведение. Не казваш, че е правилно. Просто показваш на детето, че виждаш какво чувства. Много психолози отбелязват, че когато едно дете се почувства разбрано, силата на емоцията постепенно започва да намалява. А когато емоцията утихне, тогава вече може да започне истинският разговор. Не отговаряй със същата емоция. Представи си, че някой хвърли огън към теб. Ще отговориш ли с още огън или ще потърсиш вода? Точно това често се случва между родители и деца. Детето повишава тон, родителят също. Детето започва да крещи. Родителят започва още по-силно. Само след няколко секунди вече никой не слуша другия. И двамата просто реагират. Опитай нещо различно. Когато детето започне да говори по-високо, ти говори по-тихо. Не шепнеш. Не се правиш, че нищо не се случва. Просто остани спокоен. Много често именно спокойният глас е това, което постепенно успокоява и детето. Защото спокойствието също е заразително. Бъди спокоен, но категоричен. Да останеш спокоен не означава да позволяваш всичко. Можеш едновременно да бъдеш добър и категоричен. Например, вместо да започнеш дълъг спор, спокойно кажи: ще продължим този разговор, когато и двамата говорим с уважение. И спри. Без лекции, без заплахи, без безкрайни обяснения. Понякога тишината има много по-голяма сила от 10-минутен спор. Така детето постепенно разбира една много важна житейска истина. Уважителният разговор отваря врати, а грубият ги затваря. Ако днес запомниш само едно нещо, нека бъде това. Децата не се учат да бъдат спокойни, когато им крещим. Те се учат, когато виждат как ние оставаме спокойни. Няма родител, който никога да не губи търпение. Но има родители, които с всяка следваща ситуация стават една идея по-спокойни. И точно това е целта. Не съвършенството, а прогресът. В следващото видео ще си говорим за нещо също толкова важно. Какво да направим, след като конфликтът вече е минал? Как да дадем последствия, които учат, а не наказват? Как да открием защо едни и същи конфликти се повтарят? И как да възстановим връзката с детето, дори когато сме допуснали грешка? Защото истинското възпитание не се случва в моментите, когато всичко е спокойно. То се случва в начина, по който се връщаме един към друг след бурята. Ако това видео ти е било полезно, сподели го с друг родител, който също се опитва да бъде по-спокоен. И ми напиши в коментарите: коя ситуация най-често те кара да изгубиш търпение? Ще се радвам да прочета отговорите ти. До скоро!